Zembolewski, Zembolewski, champion. Zembolewski, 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 champion. Мили деца, уважаеми треньори, родители, гости на турнира. За нас, организаторите, привърженици на футболен клуб Левски град Бургас, е огромно удоволствие да ви приветстваме с добри дошли на третия ежегоден ученически футболен турнир за Купа Левски 2019 година. Наши официални гости на турнира са госпожа Галя Желязкова, народен представител, госпожа Ася Пеева, народен представител, господин Тодор Йосифов, председател на Национално сдружение Младежки глас, господин Станимир Апостолов, заместник-председател на Общински съвет. За завоюването на Купа Левски в днешния турнир ще се състезават отбори от училищата от град Бургас. Основно училище Васил Априлов, основно училище Петко Рачев Славейко, средно училище Димчо Дебелянов. Давам думата за приветствие на госпожа Ася Пеева, народен представител и член на Комисията по образованието и науката. Мили деца, уважаеми треньори, организатори, скъпи родители, за мен е огромно удоволствие да съм днес тук на това съревнование между тези прекрасни деца, на този хубав пролетен слънчев ден, на тези прекрасни условия, създадени от организаторите и терена, предоставен от община Бургас. Приветствам организаторите за перфектната организация и за това, че с толкова много любов и внимание отделят на децата от Бургас. Те заслужават това, защото са най-упоритите, най-дисциплинираните и най-добрите. В поканата, която получих, за което ви благодаря, беше написана една мисъл на Апостола. Заклевам се в името на нашето Отечество България да спазвам стриктно задълженията си. И искам да взема повод от тези думи на Апостола, който на името на когото е посветен и турнира ви, за да пожелая на вас, футболистите, да дадете всичко от себе си, за да спечелят най-добрите. Пожелавам на треньорите да подкрепяте активно своите футболисти. Пожелавам на съдията да действа справедливо, а на организаторите да продължават все така ежегодно да организират този турнир. А на нас, представителите на институциите, пожелавам да работим така, че децата на Бургас да продължават да спортуват, да се развиват и да побеждават. Успех!
Давам думата на госпожа Галя Желязкова също за приветствие. Здравейте от мен, скъпи деца, родители, треньори, организатори. За мен наистина е огромно удоволствие да присъствам на този турнир. Както знаете, община Бургас изключително много помага на спорта в града. И аз съм убедена, че днескашното състезание ще бъде изключително интересно, защото виждам пред мен едни изключително дисциплинирани деца, които идват тук с желание, за да спечелят. Затова пожелавам успех на всички участници в турнира. Поздравявам организаторите, защото това е изключително важно да има точно такива клубове, които да помагат на децата да изявят своите способности и своя талант в спорта. И пожелавам на всички турнира да премине успешно. Благодаря ви. Здравейте, мили деца, родители, учители и гости на турнира и, разбира се, домакините. Искам да изкажа огромни благодарности от мое име и от името на всички организатори, на всички, които помогнаха да се осъществи тази годишния турнир. А това са на първо място, естествено, ПФК Левски в лицето на Павел Колев. Левски Фемили, неразделна част от отбора. Национален клуб на привържениците на Левски. Спортен център Диалог 359 Арена. Община Бургас, разбира се. Езиков център Words. Фирма Иванови Плюс ЕООД. Ета сфера 2015 Маргарит Маргаритов. И магазин за спортна екипировка Quickline. Скъпи деца, изключително много се радваме, че вие сте тук и ще се състезавате днес за първото място. За вашите индивидуални способности и умения сме приготвили още награди и изненади. Нека турнира да протече спортменски, приятелски и с добро настроение. И без контузии, разбира се. Желаем успех на всички! Организаторите благодарят за доброто представяне на всички отбори, които взеха участие в днешния турнир. Естествено, дойде и ред да раздадем наградите. Ще пристъпим първо към индивидуалните награди. Гръбта за най-добър вратар се връчва на Любен Димитров от отбора на училище Васил Априлов. Гръбта за най-добър нападател се връчва на Станимир Мирчев от отбора на основно училище Петко Рачев Славейко. Грамота за най-добър вратар. Вратар е го даде. За най-добър играч се връчва на Александър Желев от отбора на Димчо Дебелянов. Любен Димитров получава и една специална награда от нас. Извинете за грешката. Александър Желев получава една специална награда. Ваучер за спортен екип. А сега да постъпим и към отборните награди. Антонио. Трето място в днешния турнир заема отбора на основно училище Петко Рачев Славейко. Антонио.
Браво! Моля тяхна тренер да дава да получи гранатата. Треньора! Тебе, сега бичи момиче на... На второ място се класираха отбора на основно училище Васил Априлов. И шампиона в днешния турнир за Купа Левски, естествено е средно училище Гинчо Жебелянов. Я съберем с отбора, тук ще ръчваме. Сега шампионите и там да знаят после тези отбора. И още две грамоти искаме да връчим. На спортен център ПИПЕДЕП за оказана помощ при организирането на третия ученически турнир по мини футбол Купа Левски. И на езиков център ЛОР за помощ също оказана при организирането на третия ученически турнир по мини футбол Купа Левски. Заповядайте. И сега ще помоля всички участници да се съберем за една обща снимка.